всичко, което ние вече като изводи мога да направя, което сме пожелали, това, което ние сме предложили, колегите го утвърдиха във всяко едно отношение. Започваме с първо повече пари и още повече засилване работата по външните граници. Подразниме това, че всички говорят вече само за Италия, Испания и Гърция, тъй като България си е свършила работа. Вярно, дават ни за пример, но няколко пъти обяснявах на колегите да учат география повече, да четат, за да знаят, че ние сме на море и ние имаме сухопътна граница с Турция. Но пък за това пък с радост всички приеха, че и втория транш за Турция. Не само първия, но и втория трябва да бъде отблокиран, защото споразумението с Турция работи. Също това, което ние държахме много. Солидарно за външните граници. С допълнителната думичка доброволно. Това Вишеградската четворка, държащите го име, подкрепихме. Излизането с съответните платформи извън територията на Европейския съюз, защото основната криза идва по море. Така че и тук се споразумяхме да се работи то много активно и от съвета, и от комисията, а и от двустранни срещи на тези държави, които имат исторически връзки с Африка, за подписването на подобни споразумения, без предварително ние от името на тези държави, защото и те са горди колкото нас, в Африка, да предопределяме или да говорим от тяхно име. Не е нито честно, нито правилно. Трето, четвърто или пето, ще ми извините, ако някой лапсус направя, особено тези хейтерите, където са, действително нечовешко беше. Другото важно е съответно след това преразпределението или вторичното разпределение, както тук го наричат, между държавите членки. Там ключовата дума е доброволно. Центровете, за които се говори, са доброволни и тези държави, които ги искат. Това, което много настоявахме и между другото на съвет външни работи, госпожа Захарио и всички ние, положихме огромни усилия, въпреки съпротивата, вчера приехме и за Македония и Албания, за да започнат тези преговори. Споразумяхме се за ПЕСКО, споразумяхме се за общата европейска отбрана по темите, които предложихме. Там нямаше спор. Всички гласуваха за удължаване санкциите срещу Русия до една държавите, казвам го, за да няма после някой в изказванията си обикновено спекулира. Всички до една държава гласуваха, включително Италия. България, отчетена и отчитайки, и нямаше колега в изказването си да не започне с това, че това е или едно от най-успешните председателства, което имало през тези 6 месеца и в най-трудните теми, които имаше възможност, ги включи. Смисъл се справи. Всички отчетоха, че дори и организационно, това, което най-съм се притеснява, справихме перфектно. Дет се вика, една кола не загасна на пътя с делегация. Най-елементарното да започне. И всичко, което пожелахме, го направихме. И накрая завършихме с близо 2 милиарда повече, договорени в новата финансова рамка. И вчера от 25 слезе на 24% външния дълг, което днеска ми е още един допълнителен кост, когато говоря пред колегите за дълг, за дефицит и така. Банковия съюз и чакалнята на еврозоната трябва да станат в един ден. Готови сме за банковия съюз, но в един ден с подписването и чакалнята на еврозоната. Естествено. Защо ще нарушават правилата? Окей, аз искам, съгласен съм, нека да има съответния мониторинг, но да имам и твърда дата, че това ще се случи. Такива са регламенти, такива са правилата и аз настоявам за тях.